Здравейте, приятели! Добре дошли в нашия канал. Сега показваме гъбите, които открихме. Тук можете да намерите в Сакар планина гъби, които са много вкусни и всеки човек може да ги яде. 1, 2, 3, старт на видеото. Така, тази гъба е от вида на паричките гъби. Намерихме я в Сакар планина до манастир Света Троица. Ето я. Ето там има още от нейния вид. Има още от нейния вид две и още някаква гъба. Сега ще видим каква е. Има някакви странни цветя. Това по принцип се нарича задушавник. Защо той се нарича така? Защото като цъфне, мирише много гадно. Мирише, представете си, скункс до носа ви. Така, това е двойникът на лапата. На лападът. Има доста красиви цветове, но мирише гадно. Тук има пак от гъбите от рода на паричките и още някаква гъба, която е някакъв друг вид. Сега Мисля, че беше пачекрак. Не е пачекрак. Сега почваме обиколката за търсене на гъби. По пътя си можете да срещнете дървесни гъби, които са много хубави. И това беше всичко от нас. Довиждане. Чао. За сега. Да, за сега. Ще имаме още клипчета. Помежду другото, това ни е първото клипче. Чао и до нови срещи. Оператор.